Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а тази вечер мой гост е професор Жан Кромбоа, преподавател по европеистика в Американския университет в Благоевград. С превода на живо в ефир ще ни помага Антон Груев. Темите, които ще дискутираме, са процесите, които се развиват в Европа. Тук влизат много неща, нали, от трансатлантическите отношения през възхода на крайно десни радикалисти и популисти в различни европейски държави. Професор Кромбоа беше мой гост през 2017 и тогава гледах, здравейте и добре дошли, гледах да си припомня какво сме си говорили. Ви питам през 2017 какво ще стане, ако в Нидерландия Герт Вилдер вземе изборите, защото той и тогава беше с висок рейтинг. И коментираме тия неща. Ето сега той взе изборите. Какъв е фундамента, който седи за тия настроения в различни държави в Европа? Нидерландия, вие сте белгиец, познавате там хората отблизо. Okay, thank you very much. That's a very big question. Това е много широкообхватен, но много добър въпрос. There are actually some deep causes. Със сигурност има дълбоко вкоренени причини за това, които те са свързани с още през 20 век с века на идеологиите. And you know, nature does not like vacuum. Знаете, че в природата не търпи вакуум. So in this vacuum, it is not surprising that you see. И не е изненадващо, че в този вакуум се появяват определени фракции, one would even say primary, you know, в които възникват, можем дори да ги наречем дори първични принципи. That being said, also, I mean, it's quite obvious that our въпреки това е очевидно, че нашите общества и обществата в Европа като цяло, те се чувстват под обсада от културно естество и смисъл, че нашите култури губят над преварата в глобализацията. Така че има много фактори. Разбира се, всяка страна има и национален фактор, които са свързани с политическите динамики, които откриваме и в Нидерландия, и в Белгия, както и в Германия и също и България. Така че има много истински коктейл от причини. Ако ми разрешите да се хвана за думите under siege или под обсада, откъде идва усещането за подобсада? От самото съществуване на Европейския съюз и липсата на граници и смесването на хората, или от мигрантите от трети страни? Мисля, че всичко по-малко. Лично аз смятам, че усещането в обществата е, че светът се променя и сега живеем в един глобален свят с глобални проблеми. We cannot address those problems и не можем да решим всички проблеми at the level of the different countries. На ниво отделна държава. At the same time, there is this kind of willingness същевременно има едно желание националните държави да се все още да имат известни лостове, с които да решат тези проблеми. Така че има едно напрежение. Трудно е за хората да разберат, че вероятно решението не е близо до тях, а е малко по-далече от тях. На различно ниво власт, на ниво Европейския съюз, а не на ниво национална държава. Това разстояние създава едно известно нещастие сред обществото. Същевременно имаме и проблема с миграцията. Той ще става все по-важна тема и няма да изчезне. И отново имаме напрежение между
Обективният факт, че Европа и Западът ще имат нужда от човешка сила, защото населението застарява. И въпреки, че изкуственият интелект ще замени много работни места, все още ще имаме нужда от хора, които да работят. От друга страна имаме и страхът, че това население ще промени тъканта на обществото. През последните 10-20 години говорихме много за миграцията от гледна точка на сигурността и опасността. Въпросът не е да отричаме, че винаги има рискове, свързани с миграцията, но трябва да има и малко по-положителен наратив, свързан с ползите, които носи миграцията за различните общности. Ако се замислим за модел на Съединените щати, динамиката на американската икономика се подхранва от хора, които идват от чужбина. Но същевременно ситуацията е много по-различна и е много трудно да се реши. Какво е вашето усещане за Европа? Кой от тези процеси, коя от тези сили ще надделее? Центростремителната или центробежната? Тоест, дали повече единство и повече Европа и повече федерализация? Или напротив, тъкмо обратното, повече национални държави, по-малко Европа, по-малко единство и така. Това е нещо, което би обслужило идеално интересите на външни за Европа сили. Това са различни въпроси, но тук имаме още един парадокс. При кризата с COVID-19 и войната в Украйна, подкрепата на Европейския съюз, подкрепата вътре в Европейския съюз за него всъщност се засили, не отслабна. Същевременно, наистина в някои държави ще говорим за европейските избори, но заради перспективите на екстремно крайните десни партии и националистическите партии, има вероятност те да се представят много добре на тези избори. Някои страни членки пък се опитват да се противопоставят на всякакви опити за развиване на процес на интеграция. Но същевременно все повече хора разбират, че без интеграция и без отдаване на част от националния суверенитет, Европейския съюз няма да може да постигне много. Така че имаме напрежение по тази ос. Въпросът е дали ще направим такъв скок към не бих нарекал федерална Европа, но един наднационален Европейски съюз. И дали ще има съпротива срещу това и колко силна ще бъде тази съпротива на ниво определени страни членки. Какъв е залога за предстоящите избори за Европарламент? Вие намекнахте, че може да бъде политическото пространство на Европа напълно преконфигурирано, ако популистите вземат много места, и тогава какво може да се случи в такава хипотеза? Не мисля, че ще има мащабни промени. За сега всички прогнози сочат, но все пак трябва да имаме предвид, сме доста далеч от тези избори. Прогнозите показват, че радикалната десница ще спечели много места.
At the same time, also the left, extreme left, същевременно крайната левица also do well. също ще се представи по-добре. And the three main groups, I mean, трите основни групи, the EPP party, I mean Европейската народна партия, социалистите и либералите и социалистите, they will lose a bit, but at the same те ще загубят малко от местата, но все още ще задържат контрол над парламента. It just means they will have to work even more together. Това значи, че ще трябва да работят заедно по още повече въпроси. And there may be some temptation both on the вероятно ще има изкушения, както от страна на Европейската народна партия, to reach out to the conservative and reformists, да работи заедно с консерваторите, реформистите. Това е група, в която влизат партии като партия на право и справедливост в Полша, както италианските братя, също са част от тази група. Also the idea that Orban's the member of the European Parliament belonging to the Fidesz, the party of the Orban. Членове на Европейския парламент, които принадлежат към Фидеш, към партията на Орбан. This group, so it would be quite ironic to see that group working with the EPP when they will expel themselves from the EPP. От Европейска народна партия, така ще видим дали те ще напуснат. And there will be the same temptation within the socialists. Вътре в социалистите ще има подобни изкушения да работят малко повече с зелените и с екстремната левица. Иерархията на институциите в Европа. Дори да има промяна в Европарламента, неговите решения не са задължителни. Имаше дискусия за реформи и относителното тегло на Европарламента се коментираше, че трябва да се засили. Това не се случва. Говори се за реформи и по други направления в Европейски съюз, като например премахване правото на вето, за да не може една малка държава, да кажем, да пречи на скоростта на взимане на решения за цяла Европа. Къде според вас са необходими така спешни реформи в начина, по който функционира Евросъюза? Има ли съгласие на тази? Знам, че зададох много дълъг въпрос, ама искат се отговори. Once again, the very question to come back to the European Parliament and the political parties. There's also като начало за Европейския парламент тези избори ще имат и символичен ефект върху парламента. Ще видим дали либералите ще могат ще станат третата по големина група в парламента. И дали екстремната, крайната десница ще вземе третото място вместо либералите. Символизмът на това ще бъде много голям. От гледна точка на политиките това няма да има толкова голям ефект. Назначенията начало на основните институции, защото трите партии ще трябва да работят заедно. От гледна точка на реформите в Европейския съюз, водят се предварителни разговори. Въпросът за ветото, някои големите членки на Европейския съюз, конкретно Франция, те искат да премахнат ветото и настояват за това, защото създава усещането, че това дава твърде голямо правомощие на малки страни да блокират процеса. Но нещо, което се смята за амбициозна политика на Европейския съюз, за Унгария нещо различно, както става в случая. Но пък от друга страна, по-малките страни членки, разбира се, са против някои от тези ходове. На този етап е много трудно да се каже. В крайна сметка всичко това може да зависи от какво става на ниво отделните страни членки и то в най-важните от тях, като Франция, Германия.
Така че има много въпросителни там. So I will not expect in the very short term to see В много краткосрочен план не очаквам to see any substantial progress in terms of reform. Значителен напредък от гледна точка на реформи на Европейския съюз. Even though it will have to happen at some point. Въпреки че ще трябва да се случат в определен момент. In the light of the future enlargements of the EU. Особено на фона на предстоящото разширяване на Съюза. Това трябва да се случи. Това трябва да се случи, но никой не знае точно кога ще бъде. Виждате ли пукнатини в трансатлантическото от една страна и вътрешноевропейското от друга страна единство по отношение на политиките спрямо Русия заради войната в Украйна? For the time being, they're not big cracks. Поне за сега тези пукнатини не са големи. There is a bit of good understanding, division of labor in terms of the aid to Ukraine. I mean, the EU is giving a lot to Ukraine. Точка на помощта на Украйна, помощта за Украйна, Европейския съюз помогна много. Да, ама новия пакет е блокиран от Орбан. По-малко с оръжие, разбира се. Съединените щати дават повече от гледна точка на оръжие, но не толкова като финансова подкрепа. This, of course, I mean, now we're facing discussion within the EU itself. Вътре в Европейския съюз също има такива разговори. От гледна точка на европейския бюджет, защото тази помощ струва много. В един момент парите трябва да дойдат от някъде. Някои страни, знаем, че Унгария блокира последния пакет. And then you have what happens in Washington DC. След това имаме ситуацията в Вашингтон в Конгреса. On both sides, I mean, they are small cracks. Из двете страни има малки пукнатини. But I don't see any danger that не мисля, че има опасност that is going to lead to complete reversal of това да доведе до сериозен обрат в политиките, поне в краткосрочен план. Of course, we have the колко краткосрочен? До изборите в Щатите. Until the elections in USA. The US election will be да, разбира се, американските избори ще бъдат огромен фактор. И при хипотезата, в която републиканците печелят и Тръмп се връща на власт в Белия дом, тогава какво се случва с Европа и подкрепата за Украйна? Well, paradoxically enough, I mean, Trump can be considered as the best friend of the EU. Тръмп може да се смята за най-добрия приятел на Европейския съюз, if you have someone like Trump защото in the White House, ако имате някой като него в Белия дом, a very strong wake-up call for the EU. Това ще бъде много силен сигнал за пробуждане на Европейския съюз, да направи още повече сам и страните членки да направят повече без чужда помощ. So in that sense, I mean, it's not този смисъл, това няма да е задължително да са лоши новини. But of course, it will depend on the willingness. Разбира се, ще зависи от готовността и склонността и от лидерството, разбира се. Един от основните въпроси в Европейския съюз е за липсата на водач, не виждаме кой тласка Европейския съюз напред и кой е неговият лидер. Нямаме човек като Жак Делор, който почина преди няколко години, за съжаление. Френският президент беше доста ослабен, включително и на вътрешната сцена. Германският канцлер също ни изглежда, че е в ситуация да поеме това лидерство. Така че въпросът за лидерството в Европейския съюз е доста сериозен. Както всички знаем, дори да има желание за промяна, без лидерство това е много трудно. Лидерите се раждат в трудни времена. Leaders are born in difficult times. Yes, but difficulties should make you stronger. Така е. Трудностите би трябвало да ви направят по-силен и да бъдат мотивиращ фактор. Това не е първият случай, в който се озоваваме в такава криза. Какво си мислите за България? Оцелял доста кризи. Как гледате на България в този общо европейски контекст? Като човек, който живее в България, какво си мислите
На кои новини се усмихвате? Опитвам се да гледам позитивно, защото прекалено много хора в тази страна гледат на нещата много негативно и мисля, че грешат. Отново не искам да омаловажавам трудностите и предизвикателствата за хората, защото те не са малко. Но за мен беше много интересно да наблюдавам как България has moved actually much more to the west. Бавно се накланя все повече към Запада, се приближава все повече към Запада. И ако се замислите от войната в Украйна, насам външната политика на България е много по-западно ориентирана, отколкото беше преди нея. Някои хора може и да не са съгласни с изборите на външната политика, но за мен хубавото е, че войната в Украйна помогна, за да се изясни ситуацията в България от гледна точка на външната политика. Осъзнаването, че бъдещето на тази страна не е на изток, а на запад, което значи в НАТО, в Европейския съюз. Тази година празнуваме 20 години от членството на България в НАТО. Хората трябва да признаят, че тогава това беше една огромна стъпка. Bulgaria, without being part of NATO and without being part of the EU, can think about what the country will look like today. This is always a question. Ако човек се замисли къде щеше да е България, ако не беше член на НАТО, Европейския съюз, това е много интересно. Това е въпрос, който задавам на студентите си. Със сигурност щеше да е в много по-неизгодна ситуация, отколкото е днес. Студентите са млади, те не са живели преди 89-та. От какво се страхуват най-много вашите студенти? Или не се тревожат? Разбира се, че се тревожат, защото живеем в изключително стресираща среда. Сред младите има много различни мнения, но много от тях обобщават. Но дори в страна като България, младите са наясно с опасностите като глобалното затопляне, например. Нуждата да се опази природата с прекрасната природа на България и нейните ресурси и нуждата тя да бъде опазена още повече, колкото сега, защото хора е по-скоро към екологията и затоплянето като тревоги, отколкото към геополитическото напрежение. And not geopolitical tensions? No, they are also interested in those geopolitical tensions. Не, те се интересуват и от геополитическото напрежение, искат да разберат какво се случва, защото не е лесно да се разбере каква е ситуацията, особено в страна като България. Има много различни наративи, включително фалшивата информация. Така че е много трудно за младите да разберат точно какво става. Разбира се, геополитическите аспекти ги тревожат, но те се тревожат и за други проблеми, които са нормални за младите в тази част от света. Те не живеят в балон, който е тотално отделен от всичко останало. Благодаря ви, професор Кромбоа, за този разговор. Пазете се, бъдете здрав, желая ви много успешна година. Жан Кромбоа, преподавател в Американския университет в България по политически науки, в частност европеистика, гост в света бизнес. Благодаря и на Антон Груев за превода. Дано сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.